Hello, my name is Pavlin Kovachev из Burgas. I'm chairman for IPA Region Burgas and Sports Football Club St. Nicholas. Next, България. Здравейте, аз съм Павлин Ковачев, председател съм на спортен футболен клуб Свети Никола и на ИПА Регион Бургас. Две формации, които вървят ръка за ръка от много години, или по-точно 2010 година. Бивш полицай съм, сега се радвам на свободното си време, да се виждам с приятели. Този турнир го провеждаме от 2010 година, тази година ще бъде 16-ти подред. Тази година имаме нови отбори, имаме нови медийни партньори, имаме нови други партньори в това мероприятие. Турнирът се провежда за 16-ти път, както казах. Това е за децата на наши починали колеги от Министерството на вътрешните работи. Всички пари, които съберем от този турнир, от отборите, от дарители, също от добри хора, които искат да дадат суми, всичко това ще го съберем накрая и ще го разделим на 18 деца тази година, за съжаление. Надявам се да не расте бройката. Ще бъде проведен в 2 дни, петък и събота, 5 и 6 юни. Който иска да заповяда, да гледа, който иска да дари пари за децата, може да го направи. Ние издаваме договори за дарение, така че всеки един цент ще бъде изпратен по предназначение за децата на нашите починали колеги.